Ако бизнесът ви използва MyPOS, това видео е за вас. През януари 2026 настъпва важна промяна в закона. Ако я пропуснете, това може да ви струва много глоби. MyPOS премества седалището си в Ирландия. Тоест, услугите, които получавате, идват от чуждестранна фирма. И естествено, веднага възниква въпросът. Трябва ли да се регистрирате по ДДС по член 97А от ЗДДС? Не винаги. Ако използвате POS терминал и разплащателна сметка, това са финансови услуги, които са освободени от ДДС. Но ако MyPOS ви предостави други услуги, като SMS известия или абонаменти, тогава вече трябва да имате ДДС регистрация по член 97А, защото фактурата ще бъде с основание обратно начисляване. Второто важно нещо – банковата сметка. След промяната ще получите нов IBAN – ирландски. А българският закон изрично казва, че ако имате чуждестранна сметка, трябва да я декларирате пред БНБ до 15 дни. Форма СПБ-2. И на всяко 3 месечие да подавате отчети. Форма СПБ-5. Просрочиш ли, следват глоби. Нещо подобно се случва, ако използвате Stripe. Те също са базирани в Ирландия, но техните такси не са финансови услуги, а облагаеми. Затова фактурите им винаги са с обратно начисляване на ДДС. Ако използвате Stripe или MyPOS и имате затруднения с декларациите пред БНБ, не се притеснявайте. Ние от Elia Accounting ще ви съдействаме през целия процес, от регистрацията до подаването на отчети.